Знаеш ли какво крие под капака? Да, бе. Няма значение какво има под капака. Важното е само кой стои зад волана. Мислиш ли? Сигурен съм. Ето колко екстрима. Охлаждане, отдухване, продухване, масажи, щуроти. Какво да си пусне? Ще пуснеш едно масажче. При тебе се посъдваш. Това е за обдухване и за... Да. А масажите къде са? Бе? Доволно.